Вау! Здравейте! Добре дошли отново в моят YouTube канал. Днес ще ви покажа как може да направите старото си огледало да изглежда ефектно, красиво и скъпо. Останете с мен и приятно гледане! И моля ви, абонирайте се за канала ми, така помагате на мен и моят канал да се развие. Благодаря ви! Необходими продукти, които са ви нужни, са монтажна пяна, огледало. Искам да отбележа също, че това не е моя идея. Взех го от американски ютубъри. В момента там е доста голям хит да се правят всякакви мебели с монтажна пяна. Ето го и огледалото ми. Сложила съм найлони, понеже монтажната пяна доста цапа. И така, нека да започваме. Слагаме си ръкавици. Първо от вътрешната страна и след това по рамката. Изглежда много просто да се направи, но цялата се нацапа и да не го. Сложила съм усилие, защото е супер много хубав. Огледалото ни е почти готово, само трябва да изсъхне пяната и внимавайте да не си намажете косата, понеже гледайте, да го отрежа. Така е, като не внимавам, внимавайте много и след това ще отрежа краищата, които не ми харесват. Тарарарам! Огледалото е напълно готово. Вижте колко интересно се получи. Изчаквам още малко да изсъхне и го слагам в стаята ми. И ето го моето прекрасно огледало. Получи се доста добре. Също може да си направите рамка за снимка, други мебели, може да направите кутия за бижута. И надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми за още видеа. Благодаря ви! До скоро!